Здравейте, госпожо Тодорова! В днешния подкаст ще разгледаме въпросите, които са свързани с климатичните промени и тяхното влияние върху развитието на земеделското стопанство и резултатите от неговото производство. Като начало бих искала да ви попитам как влияят тези климатични промени най-вече върху земеделието в България и в региона. Здравейте! Климатичните промени вече оказват много сериозно влияние върху земеделието на Балканите, конкретно в България, като видимите ефекти са все по-големи, а именно сериозни засушавания, липса на валежи или прекомерни валежи, също така промяна баланса между дъждове и снегове, навлизането на нови болести и неприятели. В България има доста критични райони по отношение на това, че доста дълги периоди има, в които няма валежи. Трябва да кажа за съжаление, че нашия район също се отнася към тази група, което, разбира се, отразява много сериозно върху намаляване на добивите. Екстремните температури, това са горещите вълни, които създават стрес за растенията. Много често дори да успеем да осигурим напояване или фактора вода да е осигурен, в същото време температурите са много високи, това също води до ненормални растежни репродуктивни процеси и съответно намаляване на добивите. Промяната режима на валежи, казахме също, че е много опасно, понякога те са много малко, друг път много интензивни, особено за райони, в които има непочистени речни корита, се създават условия не само за унищожаване на земеделската продукция, вие всички знаете и за населените места. С затопляне на климата много болестни приятели, които не са били характерни за нашата страна, вече навлизат и тук, което също е един проблем за земеделските производители. И в момента направих се труда да проверя, в Европа щетите от промените на климата за миналата година са 28 милиарда евро, като се очаква до 2050 година тези щети да възлизат на 40 милиарда евро годишно, което е един много сериозен сигнал, че нашите правителства, че нашите земеделски стопани трябва да вземат много сериозни мерки. Според вашите наблюдения, госпожо Тодорова, кои култури са най-податливи в отрицателна насока по отношение на тези климатични промени, като засушаване, прекалено високи температури, наводнения и така нататък? По принцип, всяка една култура страда от тези аномалии, но разбира се, като земеделски производители, ние ще работим и ще се притесняваме най-вече за важните култури. По отношение групата зърнено-житни култури, която е най-важна специално за нашия район, тук много негативно е влиянието върху пшеницата и царевицата, като са особено уязвими на суша и високи температури. Двете култури обикновено се слагат на неполивни условия, като доскоро царевицата на неполивни условия в нашия район даваше добри резултати, но в последните няколко години буквално резултатите са плачевни, което значи, че ние определено трябва, подава се един сигнал към земеделските производители от нашия район, че тази култура вече е изключително рискова.
макар че се води към групата на продоволствените култури. Лозята и овощните градини, при тях най-голям е проблема с промените в фенофазите, както самото протичане, така и тяхната продължителност. Ето тази година, например, наблюдавахме точно такава една аномалия. Няма никакви плодове в нашия район, именно поради късните пролетни мразове и цъфналите овощни дръвчета не можаха съответно да дадат завръз. При зеленчуците също се наблюдава този недостиг, но при тях положителното е това, че в повечето случаи земеделските стопани ги слагат на поливни площи и до някъде може да се ограничи това негативно влияние. А какви решения в такъв случай трябва да вземат земеделските производители, за да могат тези култури да се адаптират и върху новите климатични промени или да намалят тяхното влияние? Земеделските стопани не могат сами да се справят с това. Много са институциите и ведомствата, които трябва да работят съвместно по тези въпроси. Първо, свързано с опазване на околната среда. Второ, изключително важни са дейностите на Министерството на земеделието. Наблюдава се в последно време, че то поставя акцент върху модернизиране на напояването. И от тук земеделските стопани вече да работят върху собствените си площи. Но в предходните години в България напоителни съоръжения бяха буквално унищожени и един земеделски стопанин дори да иска на неговата земя да постигне нещо, да въведе някаква модернизация, след като няма доставена до него вода, това той няма как да го направи. Затова е изключително важно тези централни точно така, да бъдат възстановени. В момента такива дейности се извършват в нашия район, даже такова съвсем в близост до града. Друго важно решение, това е създаването на така наречените климатични зони или да се адаптират земеделците според това, кои култури са най-подходящи за дадения район. Най-важното, също може би едно от най-важните решения и това, което пък и най-бързо може да се въведе, това е устойчиви видове и сортове. Селекцията в световен мащаб работи върху това, да се създават по-устойчиви сортове за съответните видове, така че всеки един земеделски стопанин трябва изключително внимателно да избира културата, която ще засява или ще засажда и съответно сорта или хибрида, който ще избере за тази култура. Така че всеки един земеделски стопанин трябва изключително внимателно да избира културата, която ще засява или ще засажда и съответно сорта или хибрида, който ще избере за тази култура. Ето, например, за нашето земеделско стопанство, лично в училище, определено тези ниски добиви последните 3 години за царевицата, аз съм се насочила да оставя толкова царевица, колкото е необходимо за захранване на фермата, а останалата площ да засея с фурго. Значи, ето тук вече аз сменям една култура, която е по-устойчива, независимо, че иначе е лош предшественик, но има как това да се компенсира. Също така много важно е да се избират правилни агротехнически практики, именно по-добро управление на почвата, мулчиране, правилното редуване на културите, което в последните години наблюдавам при нашите земеделски стопани, независимо, че не го знаят го, но не го правят, защото
заемат много площи с по-печеливши култури. И колкото и да искат, малко им е трудно да спазят точно седлообращенията, но може би сега ще трябва да го направят. Тодорова, във връзка с всичко това, което разяснихте до този момент, какви са основните рискове за малките фермери, за малките стопанства в сравнение с големите земеделски стопанства? Ами, малките фермери в България са изложени на значително по-високи рискове, отколкото големите, най-вече поради по-ограничените ресурси, по-труден достъп до финансиране и съответно са по-слабо устойчиви на тези не само климатични, но и пазарни промени. Напоследък се говори твърде често за така нареченото умно земеделие. Възможно ли е и по какъв начин умното земеделие може да се справи с тези климатични промени и кои технологии, които се въвеждат в последно време в селскостопанските дейности, са най-важни, най-резултатни? Да, така е. Умното земеделие е ключов инструмент за адаптация към климатичните промени и ще кажем, че умното земеделие е нужно не само за това, защото то е свързано и с напредъка и с иновациите в земеделието, но специално във връзка с адаптацията към климатичните промени е важно, защото то дава възможности за прецизно управление на ресурсите, които постоянно намаляват. Това е много важно, така че едно от тях е прецизното напояване. Сензорите за влажност на почвата и метеостанциите позволяват фермерите да използват вода само тогава, когато е нужно и в по-малки количества. Точно така. Ранното предупреждение за екстремните явления също дава възможност стопаните да се подготвят. Това става с софтуер за прогнозиране, който е базиран на изкуствения интелект. Оптимизация на добивите също, събират се данни от дронове, сензори, които в последствие се обобщават и съответно може всеки един стопанин да прогнозира добивите, които участва и да също така ще получи и да реагира по-бързо и на стресовите условия. Това намалява и загубите. Или от тук, ако трябва да обобщим, ще кажем сензори, метеостанции, дронови и сателити, софтуер за прогнозиране на добива, изкуствен интелект, платформи за управление. Земеделието вече станаха много. Автоматизация, роботизация, роботи за засаждане и прибиране и съответно системи за автоматизирано напояване, торение, борба с вредителите. И един последен въпрос за този подкаст, тъй като Вие сте директор на професионална гимназия по селско стопанство Никола Кошкарова, Гляхово, искам да ви задам въпрос, свързан с образованието и обучението в областта на селското стопанство. Къде можем да намерим ролята на образованието и обучението, свързано с земеделието? Изключително важно е това. Ако доскоро някой е подценявал образованието и обучението във връзка с земеделието и се е опитвал да прави такова на принципа на проба-грешка, вече при съвременните технологии, при тази автоматизация, цифровизация, това е абсолютно невъзможно. Всеки, който се занимава с земеделие, би спечелил, би се адаптирал, би успял само ако има достатъчно базови знания, умения и компетенции, които може да получи както в професионалното образование, така и с редица курсове и обучения. Госпожо Тодорова, много ви благодаря за компетентните отговори на зададените въпроси, които са толкова наболели в селскостопанската дейност. И аз ви благодаря.